Здравейте, казвам се Елеонора Илиева Ангелова. Уча в Медицинския университет, специалност дентална медицина. През свободното си време обичам да чета, да рисувам, обичам да прекарвам време сред природата. Било то разходки в парка или участвайки в различни планински преходи. Определям се като един щастлив, организиран, много търпелив, спокоен, ентусиазиран човек. Мисля, че мога да бъда полезна за децата ви, защото моята цел е да науча децата на две основни неща и това е благодарност и любов, освен към родителите, към хората, към природата. Искам да науча децата ви на любов към света като цяло. Мисля, че тя е движещата сила и може да е много полезна както за децата, така и за възрастните. Държа на две основни неща и това са коректност и лоялност, както от моя страна, така и от страна на родителите, от ваша страна, защото това е една наша обща кауза, а именно каузата да се грижим за децата ни по пътя към тяхното пълноценно развитие.